Браво, браво, Стиви, това е. Е така. Диги на ръка. Две скрачки, стъпни напред. Айде, чакай толкова до него. Браво. Е, това е. Браво. Пак лява. Прави да ти така. Вече си ръка. Ево, на ти бърдо. Аде да дичата. Разиграйте и кръчете. Така. Готвиш до сега стъпни до него малко. Щом посекне, изтегли и веднага лед 10. Аре ти гире Стиви. По-близо до него обаче. Още малко. Финтирай. Ай сега. Браво. И лед може Много да лед се 10 заръка. на финтирай. Айде. Фит. До него не се върти центъра. Браво. Ай, пусте големо. Така. Айде. Окей, много ласно, че ти. 10 секунди. Айде, скочи на 10 секунди. Браво, браво, Стиви. Дай пак. Дай, смело, бе. Смело не може да се какво да се плаща. Давай, Стиви! Ти си шампиона, бе. Давай. Будри, бе. Браво, браво, бе! Е, това е. По-бързо търси. Само малко да кача. 10 секунди. Айде, Миле. И само още да го праста. Стиви, дигни ръката. Ето. Готови. Айде, Стиви. Браво. Как се метъл ставаш и беше в 10, като се хвърля. Стиви, бе. Чакай малко се хвърли хубав 10. Да. Хубав 10 прав като се метъл. Десен прав. Чакай малко тръгна. Заставаш и аз ще биеш хубав 10. Дивиди ръцете горе. Браво. Браво, Емиле, събражи го малко. Айде сега да лъжете, що го оставиш. Стичай. Аре, 10, бе! Директно. По-активен Стиви. По-активен трябва да удари да има. Не мога само се тегля. Добре. Него планчи. Айде стиска пак. После към мен. Добре, иди се горе. Браво, бе! Добре, иди се горе на цепа. Ляво. Айде играй. Финтирай, Стиви, финтирай. Айде. Аре, бе. 10. Виждам. Айде, Стиви. Това Мой чудо. У него още не спирай. да. 10, бе! Всички с 10, бе! Директно Напред, бе! Покажи му малко. Всички с 10, бе! Е, това е Стиви. Айде, ти си сега. Аре, 10 секунди, Стиви! Айде, стига така, бе. Покажи му. 10 секунди, Стиви! Давай, Стиви. Айде, ами ще се сваляш. Айде, стига, бе, малко така. Айде, е, сега трябваше да го... Давай. Аз помня за моя... И трябва да ги се завива свят. На победител един човек ще ми... Бега насам. Го обратно. Айде, готови. Трети, последен рунд. Ей, двамата искам повече удари да пускате. Какво се гледате? Бокс. Давай се, обрати. Дигни десна горе. По-чисто. Ей, не сте бълти и двамата, бе. Ало, прави ли? Румен, Тресака по карата. Тресака по... Айде са тихо, Айде, стопа, стига. да кажа, Миле. Айде, пръст.
Браво. Следния крак още малко. На пръсти един не танцувай. 3 удара, Стиви. Така. Пускай повече удари, бе. Може си паси, бе. Ама не откарай. Изтегляш си ти, финтири го. Изтегляш си ти, айде. Финти. Ай са. Браво, финтири го да пусне. Дърпаш крачки си ти, айде. Пак финта към него. Да пусне, изтегляш си ти. Предната я дръжи по-напред, дигни предната горе. Това. Добре. Браво. Дигни предната, бе. Айде, Стивка. Дигни малко напред, стъпи малко. По-смело, бе. Стига движи. И лев. Лев горе, десен долу. Айде, Лев Стивка. горе, десен долу. Задържай. Айде сега. Долу. И слява още една, бе. 3 Десен удара. долу. Така. Сменявай са. Лев долу, десен долу. Айде, Стиви, по-активен тиск. Депни. Как е момент? Дигни си ръката, бе. Лев долу, десен горе. 3 секунди. Сичи сега се мен. Хубав десен. Давай, Стиви, давай. Лев долу, десен горе. Добре. Сега ти. Ти, бе. Айде, Стивка. Дай 10 секунди, дай. Дай. Айде, Стиви.